Здравейте! Вие сте с подкаст "Невидими деца", който се реализира с подкрепата на Сдружение Аутизъм Днес България и със съдействието на Split Studios. Да пътуваш означава да живееш. И в днешния втори епизод на подкаста ще разговаряме с Влади Цолова, председател на Сдружение Аутизъм Днес, за предизвикателствата да пътуваш с дете с аутизъм. Проблемът на децата с аутистичен спектър е проблем на родителите и обществото, а не на самите деца. Аутистите познават техния свят и много добре живеят в него. Усещат, чувстват, общуват вербално или невербално, обичат, радват се, натъжават се, понякога са хиперактивни или се затварят в себе си, но това е техният различен свят, който родителите и обществото искат да моделират според утвърдените и общоприети норми на поведение, на общуване, на съществуване, на живеене в този живот. Но трябва да разберем, че те са различни. Мозъкът, психиката, душата им функционират по необикновен начин, по-различен от нашия. Ние, които сме свикнали да живеем и да се адаптираме в правилата на социума, в който сме възпитани да живеем. Представете си, че някой ви вземе и ви заведе в далечна страна, в която нищо не прилича на средата, в която сте свикнали да живеете. Хората имат съвсем друг поглед към живота, към света, говорят различно, почти неразбираемо, използват странни звуци, имат една дума или звук за много неща и я повтарят много пъти. Движат се по особен начин, например, въртейки се. И вие трябва да се опитате да се адаптирате и да живеете пълноценно именно в такава среда. Ето така се чувстват и децата с аутистичен спектър. Объркани, изгубени, неразбрани, неподкрепени, самотни. Днес, на 2 април, Световния ден за информираност за аутизма, ще го отбележим именно като говорим за възможностите, които трябва да предоставяме на тези деца. Да имат родителите смелостта и търпението да не лишават от пътешествия децата си, да разширяват хоризонта им за впечатления, знания, любопитство към света. Влади е пример за майка на дете с аутизъм, която не се страхува да пътува с него, да му показва света, колкото и трудно и тежко да е. Дори в някои случаи опасно. Сега ще чуете от първо лице как го прави тя. Влади, първо, честит празник. Благодаря. 2 април всъщност е ден за информираност, за да има ден в света, в който да светне синята лампичка, червената лампичка на хората и да кажат, да, има едни други хора, които също са като нас, изглеждат като нас, само че приемат света по различен начин и го изразяват чрез поведението си по различен начин, защото нашето поведение изразява нашето светоусещане към света за всички нас. Децата с аутизъм го изразяват по техния начин, който за общоприетите норми е странен, особен, специален, неприемлив. Но когато се почувстват приети и разбрани и даже обичани, всичко е възможно. Ами добре, да действаме тогава с първия въпрос, тъй като ти наистина си много смела и предоставяш на твоя Марти възможност да опознава света, а не само параметрите на собствената си стая или на собствения си дом. И първият ми въпрос е: какво е най-важното, което трябва да знаем, когато решим да пътуваме за дете с аутизъм? Много важно е за децата с аутизъм да не бъдат затваряни в парникова среда, а именно да не бъдат затваряни между стените на собствения си дом и само евентуално до социални услуги или училище и обратно, защото се страхуваме родителите на останалите деца да не вземат децата си от детската площадка, да ни погледнат странно и лошо. Ние имаме страхотен неприязан към това хората как ще погледнат на нас, а нашите очаквания, нашите грешни убеждения са, че всички виждат нас и нашето странно дете и затова е по-добре да се скриеме, да не ни вижда никой и да си преживяваме сами болката си.
така го приемаме голяма част от родителите, като болка, като наказание. То детето усеща. Да. А истината е, че за мен е истината. Моята истина е, че моето дете е мой прозорец към света. Аз чрез него прогледнах, чрез него намерих себе си. Както ти каза, пътуването... Означава да живееш. Да живееш. Човек, когато е на път. Хората не сме растения. И затова аз никога не съм спирала да вода сина си на различни места. Кога за първи път заведе Марти извън България и какви бяха предизвикателствата? Спомняш ли си? Спомням си, за първи път той беше на 5 годинки, точно 1 година след като беше диагностициран. Ходихме на гости в Охрид с нощния автобус. Никой в автобуса не разбра, че детето има проблем. С изключение на посветлите часове, когато прекалено много говореше, прекалено много нещо искаше непрекъснато и от време на време ни поглеждаха и ни правиха забележки. Както между другото и на театър, и на опера. Особено на такива места на театър, като идваме при тебе, но на опера ни се случва по-често да ни правят забележки, че говорим. Тоест, в първи момент, може би, хората не осъзнават, че това дете има проблем, защото ние затова и подкаста е Невидими деца. В първи момент те не изглеждат по-различно от всички останали. И когато започват тези симптоми да проявяват на спектъра си, тогава, може би, хората биха разбрали, биха реагирали. Но в първи момент те си мислят, че просто е едно шумно дете, което говори твърде много и не спазва определена дисциплина или че е невъзпитано. Следващата година го водих вече на дълъг полет до Санкт-Петербург, където бях направила, създала организация в Руска академия на науката. Имах намерение да се лекува с електричество. Това е все още един експериментален метод. С електричество, нисковолтови честоти, слагат се на детето около главичката и се образува някакъв електрошок. Електрошокът всъщност в миналото е бил прилаган за хора с психични разстройства в така наречените лудници. Така и не направихме това лечение, но отидохме до там. Още в самолета всичките играчки, които даваха на децата и водички, той замеряше персонала, стюардесите с тях. А как реагират хората на това нещо? Връщат му ги. В хотела също ги замеряше с водичките, които ни дават, още докато ни регистрират. И казвах там хората, това е детска игрушка, детето си играе. По-предизвикателно и по-интересно е, вече последните години, той е на 24 години, последните години, когато пътуваме, например, сме на красиво място в Южна Италия, до фонтан, седнали сме на ресторант. Детето, което е на 20 и няколко години, хваща менюта. Менютата са част от неговия фетиш в момента. Иска всички менюта от ресторанта пред себе си. И сервитьорите много бързо разбират и му дават. Само от време на време да го помолят да им даде едно за нови клиенти. Той мисли, им дава. Почва да хвърля менютата във фонтана. Сервитьора запрята крачолите, влиза във фонтана, вади менюто, носи ни го. Той пак го хвърля. Сервитьора пак влиза във фонтана, пак ни го носи. Или пък сме последния ден, в който пътуваме и вече много часове сме по улиците. Той е наистина изнервен. Те са изнервени и невротипичните мъже в тия ситуации. Когато им се променя средата, когато имат нови картини пред себе си, с които не са свикнали. Това всички го знаем, а и вече и обществото трябва да го знае, че децата с аутизъм не обичат промяната, не обичат да ги изважат от зоната им на комфорта, в която са свикнали да общуват и да живеят. По-скоро не, че не обичат, тя ги напряга. Промяната напряга всички хора и ние, развиващите се хора, непрекъснато се предизвикваме, като излизаме от зоната си на комфорт и ставаме по-силни. По този същия начин и нашите деца с аутизъм стават по-силно, като излизат от зоната си на комфорт. Ти, когато си в една зона на комфорт, когато от сутрин до вечер късаш билечета и вечер се прибереш и готвиш една и съща супа, ти си слаб човек. Те си също в някакъв вид твой спектър. Да, ти си спектър. И там по някой път си изгубваш и затова всъщност има и много ментални проблеми имат хората. Не могат да се справят с ежедневието. Този бърнаут пък при по-честите ситуации, в които хората работят една и съща работа в продължение на 5, 6, 7, 8, 10 години, плюс целият стрес. Но искам и обвиняват целия свят около себе си. Точно така. Истината е, че те самите себе си трябва да предизвикат. Децата с аутизъм няма кой да обвинят. Те буквално са в ръцете на своите родители. И тогава в такъв ден, в който цял ден бяхме в движение, пак сядаме в ресторант, аз си поръчвам каничка вино и той я хваща и я хвърля навънка. Идваш
собственика на ресторанта и каза: спокойно, ще ви дадем само една чашка, на него джелято. На бамбиното джелято. Бамбиното си изяжда джелятото, свършва, пак взима чашката и пак я хвърля. Пак ни носят. Това означава ли, че хората в чужбина, в Европейския съюз, главно където сте пътувате и сте пътували, са по-толерантни, по-разбиращи към специалните деца? Защото те са деца, нищо, че Марти е на 24 години. В страни извън соцлагера хората са по-приемащи и разбиращи, защото ти вярваш на това, което познаваш. А те винаги са виждали хора по-различни около тях. В последните 30 години в България, даже 30 са много, в последните 15 години хората започват да не си крият специалните деца, както и обществото. То имаше такава държавна политика, всичко беше затваряно, защото всички бяхме валидни. И всичко беше затваряно в специализирани заведения. След което пък остатъка от социализма ни е нашата стигмата. Нали? Какви сме ние, като ще си покажем на обществото, че нещо не ни е редно. Че се раждат деца, които имат проблеми. Да, ако нещо и така болен, дефектни деца. Що ме свързвам с психично здраве? Ако нещо е физично, да, ще се хвала. Аз имам жлъчка. Аз съм се преглеждал при 5 професора. Обаче, ако е свързано с психичното здраве, с психиката, тогава е тайно, тогава е секрет. Тогава е страшно да споделиш. И доколкото можехме, криехме като децата като малки. Той днеска не е в настроение, сега си хвърля, защото днеска не е спал. Да, ама то времето минава, децата растат и не може да се крием. Тоест, трябва просто да привличаме. Че когато са по-малки, по-лесно би могло да бъде простено, някакси с усмивка да реагираш на това, което прави едно дете. Но вече, когато е пълнолетен човек със същите проблеми, тогава вече обществото не е много склонно да реагира по-снисходително и с усмивка на всичките проблеми, които правят тези хора. Обществото, доколкото всички сме част от обществото, ние сме различни, но обществото е като стадо, на където наклони вятъра. Когато обществото види, че се приемат и по-различни хора, и по-немалко приемащите, и те са по-склонни да приемат. Тоест, как се задава посоката. Аз съм склонна да смятам, даже виждам, че последните години в България не е много по-различно от чужбина, защото където и да отида с него, аз искам подкрепата на хората там в общественото заведение, например заведение за хранене. И много бързо се разбираме из поглед. Аз смело мога да кажа, че съм една много подкрепена щастлива жена и майка на Мартин. Много важно е да кажа, че в чужбина го вода с зелена лентичка. Това иска да те питам за тези отличителни бачове, в които, когато ги сложат тези деца с специални потребности, не говорим само за децата с аутизъм, вече това е един сигнал към хората, към обществото, към хората, които се занимават в сферата на услугите и това, което казваш, нали, и на летището, и в ресторантите, и в хотелите. Те вече знаят, че срещу тях има човек, с който трябва да се съобразяват по малко по-различен начин. Зелената лентичка с слънчогледите е нещо, което в световен мащаб вече 5-6 години се ползва. Всъщност служители на летището Хитроу в Англия бяха инициатори на идеята, за да има начин, по който да разпознават хората с скрити увреждания. Скритото увреждане е психичното. Не ми личи. Не се вижда, че имам даун, не се вижда, че не съм в инвалидна количка, обаче имам проблем в сигнализирам по този начин. И във възприятията си. И когато имам зелена лентичка с слънчогледи, хората виждат, че трябва да са по-подкрепящи към мене, ако могат. А пък той е в техния интерес всички наоколо, защото аз съм на летището. И така на летището правят ни път, минаваме най-отпред. Имахме един случай, връщахме се пак след няколко часово пътуване и на аерогарата Марти вече беше преди 2-3 години много изнервен. И когато е изнервен, той прави така, че да привлича внимание и да наказва. Както всички правим, само че при тях е много крайно. Минава по всички рафтове в магазините на аерогарата и започва да събаря, търси бутилки. И аз търся помощ, обаче и казвам на хората на всички езици, викам за помощ. Не е толкова лесно човек да се намеси и да хване друг човек. Обаче дойде един господин с голяма шапка и каза, аз съм подкрепящ, аз съм съпортинг пърсън. Хвана Марти под мишница, каза, ние сме VIP, съпортваме. Той младеж и минахме през всички опашки, минахме наотпред.
Всичко е възможно, когато в главата ни няма граници. Да има тази подкрепяща среда. Казвал ли си някога, не мога, до тук съм, няма повече да си причинявам това и да водя моя син с мен в чужбина? Всеки път, когато се върна от чужбина, майка ми казва, повече няма да го пускам с тебе, защото ти не можеш да се справиш. Обаче аз знам, че мога да се справя. Никога не съм си казвала такова нещо, но много пъти съм си казвала и когато беше много по-малък, и когато не виждах посока, съм си казвала дали няма да е по-добре всичко да приключи веднага, сега или веднага, за мен и за Марти. И пак имам такива моменти, когато си казвам. Да, но минава време, живота продължава, ти виждаш, че той има нужда от тези пътувания, от тези общувания, от тази различна среда и някак си пак планираш следващото пътуване. За да бъдем много полезни на родители, които ще гледат този подкаст, кажи ми как се подготвяш за едно такова тръгване. Какво приготвяш за Марти, какво приготвяш за теб? Има ли нещо, което той се занимава, специална играчка или игра, която би могла да го накара да стои малко по-дълго на едно място, да не проявяват всичките тези симптоми? След това в хотелите как се запазват стаи? Уведомяваш ли персонала? Аз знам и за случаи, в които се опитва да прави бели в хотелските стаи и сте се чудили как да се измъквате, да плащате счупени неща. Тоест от тази гледна точка, за да са наясно родителите, че да, има риск, но този риск си заслужава, защото всъщност накрая тези деца помнят, и за това ще ми кажеш, помнят какво са преживели. И това е важно за тях, наистина за отваряне на мирогледа им и на света. Аз понеже съм човек, който живее на висока скорост и в един и същи ден обикновено съм поне в 2 града, както и днес ми предстои. Подготовката е съща каквато всички. Букваме нещо, разглеждам в последния момент. В деня на тръгването, 2 часа преди пътуване, поглеждам какво ще е времето. Хващам дрехи, хвърлям по куфарите. Зелената лентичка не забравям. Подготвям зелената лентичка за слънчогледите. И пътя до аерогарата е лесен. Като още в таксито обикновено проблемите ни са с такситата до аерогарата, където той иска винаги да заключва всичко да е затворено. И отива отпред при шофьора, заключва предната, шофьора си отключва, защото не му е удобно, той пак заключва. Така че обикновено в такива ситуации имаме проблем в началото. Когато стигнем до хотелите, обикновено понякога има много бомбони отпред. Това е моя другия фетиш. Всички бомбони са в джобовете. И аз още с влизането ги предупреждавам. Моля ви, скрийте тези бомбони много далече, като идва той. Не на първата секунда ме разбират, но на втората, когато половината бомбони са в джоба, разбират и след това, като го видят отдалече, крият бомбоните. Тоест, бомбоните са символ, може да е друго. Нещо подобно. Има ли случаи, да кажем, че това са малко по-игриви, по-детински бели, но има ли случаи, в които, например, си го изгубвала, в които не можеш да го намериш, в които не можеш да го изкараш от стаята или пък не можеш да го прибереш? При общите ни пътувания, аз и моя Мартин, той чака да излезем, защото в хотела не му е интересно, освен ако няма тапети за отлепване. Случвало се да отлепи по няколко тапета и аз търся в съседен магазин лепил, обикновено намирам капчица, за да лепа тапетите обратно на хотела, защото все пак много, да, можеш да кажеш, чупих чаша, може да я плата, обаче как да кажеш, отлепих ви едната стена, как да ви плата стената и как въобще да го изкомуникирам това. Та той чака с нетърпение да излезем. Когато излезем, в Рим се е случвало да бяга от мене и да се опитва да се качва в автобус различен от моя. Аз викам, креща, хората ми съдействат, махам. Миналата година в Сан Марино се опита, но то понеже е много малко така градче държава, там много съдействащи бяха хората. Той вече си тръгвахме, той тича с раничката на гърба, аз тичам след него и моля хората да го похванат. Така че получавам подкрепа. Най-малко получавам подкрепа, когато има български групи в чужбина и ние си говорим с него на български и аз викам стоп, спри, Марти, чакай и те се правят, че не... Аз ги чувам, после че си говорят на български. Някакси
срам ги от нас, да, защото сме от една националност и ги е срам от нас, че едва ли не нашата държава се идентифицира с крещящи, хвърчащи луди. Добре, има ли случаи, в които са ви молили да напуснете някой хотел поради неприемливо поведение? Като беше по-малък, ни правяха забележка, че вечер крещим. Това лято също имахме подобен случай. За негови рождения винаги пътуваме някъде. И ни се обадиха през нощта няколко пъти. Да, имаше криза. Обаче, и като ми се обаждат, аз съм вече на ниво, на което казвам, добре, елате да помогнете вие, ако можете, и приключваме. Защото защо ми звънат на мен? Аз ако мога нещо да направя, да съм го направила. Да, защото в първи момент може би те не знаят, че това дете има аутистичен спектър и има по-специални потребности. И в последствие разбират. Мисля, че просто някой си крещи. Когато знаят, пак от време на време има хора, които се оказват недостатъчно подкрепящи и разбиращи. Понеже на тях, на собствениците на хотела им звънат с хората от съседната стая. И те звънат на мене. Да, а ти предварително, когато запазваш хотелите, уведомяваш ли, че ще бъдеш с дете? Не поемам този риск. Не уведомявам. На място. То така действа и ABA терапията, която ние привнесохме в България, има и стойност на лечение. Пробваш, виждаш как работи метода, ако не работи, пробваш друго и така. Предварително да си причиняваш това, да оплакваме на роден Петко, да уведомявам всички, значи да не отида никъде. Спомня ли си, Марти, тези пътувания, когато си говорите в къщи, къде сте били, спомени, картини, т.е. това преживяване стои ли в него и приема ли го като различно от средата, в която живее всеки ден? Да, само че по различен начин, по начина, по който работи и математическите информационни системи, мозъци. Т.е. ако твоето дете ти каже, спомня, да, преди 3 години, като ходихме там, видяхме това, искам пак да видим такова нещо, да отидем ли пак там. При него е, като бяхме на 22 юни 2012 година в 15 часа и 55 минути на Карлов мост и като гледах аз там през телескопа, ти помниш ли го? Аз го помня. Като бяхме на 27 септември 2005 година, еди къде си, ти помниш ли? В еди колко си часа? Това е начинът, по който с някаква математика, с някакви цифри, така както работи мозъка му, за да може, час, като че ли избира от някакъв файл, цифри, момент, картина, точен час, за да възвърне този спомен. Това но въпреки това има спомени. Той знае къде е бил. Само, че той знае по ден и час. И ден и час. Много интересно това. Добре, има ли случаи, в които е било много спокойно и си казваш, ето, това е изключително щастие, в което аз се намирам с моя син и той ми предоставя възможност да изпитам родителството с дете, което е в норма? Няма случаи, когато да е било много спокойно, но винаги изпитвам изключително щастие, защото аз съм пренастроила очакванията си, а и моята персоналност не е такава да търси спокойствието, защото спокойствието за мен е рутина, което е равносилно на депресия. И Господ е избрал да ми даде това дете, което ме води напред. Извън рутината, извън рамките, извън нормите. Тъй като на 2 април водим този разговор, важен ден за информираността за аутизма, да се върнем на днешния ден. Все още няма статистика в България за децата с аутизъм. Какво трябва да се направи в тази посока? Какво би помогнала една статистика? В България статистиката, как регистъра, бройка деца годишно, които се диагностират с нещо, би помогнало да има държавна политика. Защото за държавата това не съществува и държавата не може да признае ABA, приложния поведенчески анализ, върху който работим от години, защото нямаме статистика, нямаме колко деца се диагностират годишно с аутизъм. Но от друга страна няма статистика за нито едно заболяване в България, което е нормално за България. Защо няма? Защото ние сме бюрократична държава с стара тежка бюрокрация, администрация и не ни се работи. Дали трябва някой да работи, за да изработи този регистър? За мен това е обяснението, защото ние се борим от 15 години
да има регистър. И всеки път получаваме от всички правителства един и същи отговор. Свържете се с клиниката Свети Никола в Александровска. Като свържеме с тях, понеже там се диагностират основно децата от аутистичния спектър, там ни казват годишно по около 100 деца. Ама това са думи, които нямат стойност. Та няма регистър, но Autism Society в Америка се занимава само с ресърч и по данни на Autism Society в Америка тази година към 2025 едно на всяко 36 деца страда от някакво разстройство от аутистичния спектър. Например, за последните 2 дни един път успях да пазарувам в кварталния магазин, да отделя 15 минути и на опашката до мен имаше едно дете с аутизъм, което непрекъснато една количка ходеше напред-назад. Майката се притесняваше като орлица върху него. На касата му правиха забележка, че взима и връща неща. Аз се намесих за да успокоя майката. То детето си е добре, майката е неспокойна. Точно това казвам, че проблема на децата, различните деца е проблем на родителите, на обществото, не на самите деца. Те така са родени, те не знаят, че са различни. Ние ги посочваме като различни от другите. Преди 23 години едно на 10 000 деца страдаше от аутизъм, сега едно на 36. По изчисление на Autism Society в Америка към 2050 година половината от населението ще страда от аутизъм. Аз вече ги виждам. Виждам хората около мен. Колкото повече говорим на тази тема, толкова повече съм сигурна, че хората ще забелязват, ще регистрират различните деца, особено тези с аутистичен спектър. Аз го виждам почти ежедневно. Мога да разпознавам благодарение на работата с теб и моята ангажираност към каузата. Вече от години мога да разпознавам хиперактивните деца, симптоматиката и всъщност веднага съм на щрек, ако мога така да кажа, като теб да помогна, ако нещо се случи. Веднага ми се изострят сетивата и съм готова да защита и родителите, и детето, ако случайно видят, че някой се отнася нетолерантно към тях. Регистър е важен, да кажем, защото всъщност, когато има регистър, ще има и бюджет в държавата, който ще подпомага и децата, и техните родители. Но това предстои. Какво трябва да се промени, за да може обществото да бъде по-информирано, по-толерантно, по-съпричастно и подкрепащо към различните и специални деца и хора, защото те след това стават пълноценни, пълнолетни хора. Аз виждам държавната политика по отношение на децата с аутизъм, защото това е моята тясна сфера, като едни организирани специални кампании, ежегодни, защото ето и по-миналата седмица има случай дете, което има аутизъм във 2 клас. Родителите на останалите деца правят бойкот и не ги пускат на училище до тогава, докато детето с аутизъм ходи в този клас. Даже в малък град в Панагюрище, Viber група на учителка с ученици, в който клас има едно дете с аутизъм, писала: разбрах от родители, може да идвате на училище, детето с аутизъм вече няма да идва. Тези нагласи, те са вследствие на соца. Соца мина. Ние сме тук. В нас е силата да променяме нагласите, но това не са само думи, само малко предавания около 2 април, подкастове. Това е политика, която трябва да се заеме правителството, защото е в интерес на обществото. И както и психичното здраве, на което трябва да обърне внимание правителството, е все по тясна тема, която обаче вече не е толкова тясна, защото ежедневно става ясно от всички медии защо психичното здраве е толкова важно и как до момента нищо не се прави за него. Ние ще продължаваме да говорим по тази тема и да апелираме за повече съпричастност и на родителите, и на обществото, защото по някой път и родителите причиняват достатъчно неприятности на децата, като отказват терапии, като отказват да възприемат определени методи на работа, които трябва да правят и в къщи. Търсят вълшебно хапче. Точно така. Ето ви едно решение с хапчета. Епизод, точно така. Вълшебната пръчица, вълшебното хапче. Казахме, че това наистина е едно много дълго пътешествие, което може да продължи цял живот. Около 67 милиона по света са засегнати от аутизъм. Всяка година с аутизъм са диагностицирани повече деца, отколкото с диабет, синдром на Даун, онкологични заболявания и СПИН взети заедно.
Към днешна дата 1 на 36 деца в света е диагностицирано с аутистичен спектър. Те живеят в нашия свят, но по свой начин. Благодаря на Влади Цолова и следващия път ще говорим за терапиите, различните видове терапии и какво представляват. Поведенческа терапия, ABA терапия, ерготерапия. Децата с аутизъм живеят в нашия свят, но по свой различен начин.